Смисълът на отбелязването на такива годишнини, имащи възлово значение за развитието на държавата, като подписването на преди 70 години на Парижкия мирен договор, който уреди мястото на България в следвойното устройство на света и вече 70 години гарантира нашия суверенитет и мирно развитие, е повод ние, тук, научните дейци, обществениците, въз основа на изясняване на обективната историческа истина, да постигнем онова национално помирение в името на едно широко гражданско разбирателство и единение на нацията, за да можем да вървим напред.